За кого е радиочестотният лифтинг на тяло и какво реално прави? Радиочестотният лифтинг е за хора с отпусната кожа и излишна мазнина, които искат по-стегната и гладка кожа, с по-ясен контур в зони като корем, бедра и ръце. Топлината достига до масната тъкан и дермата, където активира колагенов и еластинов синтез. В масната тъкан стопява част от мазнините и стяга влакната, оформящи подкожната масна тъкан. С всяка следваща процедура се вижда по-добра еластичност и по-финна текстура. Няма възстановителен период и видими следи. Идвате, правим процедурата и след това продължавате деня си. Какво е усещането по време на терапията и колко често се прави? Усещането е приятна топлина, без болка. Работим в диапазон, който стимулира колагена и редуцира мазнини, като щадим повърхността. Обичайно се правят 6 до 8 процедури през 1-2 седмици. След това поддържащи, според зоната и целта. Планът е индивидуален, с измервания и снимки за проследяване. Кога ще видите ефект и с какво можете да го подсилите? Първият стягащ ефект често е видим веднага след процедурата. С времето идва и истинската промяна, резултат от натрупване в следващите седмици, когато колагенът се ремоделира. От вас зависи да подсилите резултата с хидратация, достатъчно фибри и протеин в храненето, лека и умерена физическа активност и пълноценен сън. Целта ни е предвидим, естествен резултат, а не кратък пик, който изчезва.